Някак си стотици, ако не и хиляди хора се съгласиха да създадат пентаграма и да призоват дявола. Не просто малка картинка на дявола, отдолу има латински надпис, който гласи: "Чуй ни, Луцифер, и се издигни от бездната, вземи душата ни." Това не е просто семейно забавление, това е сатанински ритуал в масов мащаб. Знаете ли, че произходът на зрелищните спортове е буквално езически ритуал? Древните олимпийски игри, виден пример за зрелищни спортове, са били дълбоко вкоренени в религиозни и ритуални практики. Това е изцяло езически развлекателен пакет с религиозни шествия, жертвоприношения на животни и фокус върху свещеното светилище на Зевс. Това не е теория на конспирацията. Можете да потърсите това на olympics.com. Там ще ви разкажат за произхода на Олимпийските игри, олимпийската митология. Организират се игри в Олимпия в чест на Зевс. Зевс е бил смятан за най-важният от всички олимпийски богове. Те открито ви казват, че зрелищните спортове са ритуал на фалшиви богове. Забележете, че Олимпийските игри буквално имат церемонии. Церемония по откриването, церемония по закриването. Какво е церемония? Речниковото определение за церемония е официален религиозен ритуал. И буквално това са религиозни ритуали на Зевс. А кой е Зевс? Зевс е гръцки бог, идентичен с римския бог Юпитер. Когато погледнете Юпитер, той е главният римски бог. Всички пътища водят към Рим. Всичко това се връща към поклонението на Слънцето. Някои хора може да кажат, че това е предразсъдък срещу други култури и религии, но какво казва Второзаконие 32:17? Те пожертваха на бесове, а не на Бога. На богове, които не бяха знаели, на нови богове наскоро въведени, от които бащите ви не се бояха. И 1 Коринтияни 10:20 отива още по-далече, казва: "Но казвам, че онова, което жертват езичниците, жертват го на бесовете, а не на Бога, но аз не желая вие да имате общение с бесовете." Библията буквално ни казва, че всеки друг бог, всеки друг идол е буквално дявол, демон. Тези хора се покланят на демони и ироничното е, че те дори не го крият. Те очевидно призовават Сатана в пентаграма и хората пляскат и викат и се държат, сякаш всичко е забавление и игри. Ето защо Откровение 12:9 казва: "И свален биде големия змей, оная старовременна змия, която се нарича дявол и Сатана, който мами цялата вселена." Сатана е тук, мами целия свят и дори не е нужно да се маскира като ангел на светлината. Ние буквално пляскаме и викаме за сатанински ритуал. Сатана дори не е нужно да се крие. Ако някога сте се съмнявали, че сме в последните дни, просто се огледайте. Абонирайте се за още откровенна истина.